Ако някой мине от тук, едва ли ще се загледа в тези порутени сгради. Ще отмине нататък. Но ако знае нещо за тях, сигурно ще спре. Това са останки от лагери, където са изпращани на принудителен труд хора, повечето без съд и присъда. Земеделци, социал-демократи, комунисти, анархо-комунисти, просто несъгласни с режима и обявени за врагове. Хора, безпричинно въвлечени в политически процеси. Защо стана така? Може би загиналите истински и романтични комунисти не са предполагали какво ще се случи. Може би тези, които останаха, са предали техните идеали. Или пък жестокостта е в природата на човека, или е присъща само на българина. А може би системата беше виновна за събуждането на ниските страсти. Това е официалната карта на лагерите в България. Съществували в различно време през периода на светлия възход на социалистическата ни родина. Имало е и други, които липсват на официалната карта. За тях няма документи, но имат свидетелски показания. Сега някои твърдят, че са съществували само няколко лагера и техните подразделения. Ние бихме прибавили с много подразделения. Биха го, караха го да се копае гроб, стреляха над него. Мъжът ми Илия Маринов бе задържан, без каквато и да е причина и вина. Отведоха ме в Бургас. Там успях да прочета документа, който изпращах от Малко Търново. Враг номер едно, Никола Петковист. Баща ми беше идеалист. Той се отказа от партията. Беше му иззет партийния билет и обявен за враг номер едно. Бях задържан от Държавна сигурност за телето. Много често близките са унищожавали снимките и писмата от страх. Сякаш за да прогонят един кошмарен сън, а палачите са заличавали следите на престъплението. Знаем, че и преди 9 септември 1944 година е имало лагери и са били убивани хора без съд и присъда. Но защо бяха създадени тези лагери? И то от други хора, които говореха за светли идеали, за установяване на най-хуманното общество в света – комунизма. И защо те използваха фашистките методи и ги разбиха? Ще се опитаме да ви разкажем за хората и документите, надживели времето и ужасите. Те свидетелстват за неща, които участниците, а и ние, надникналите в тази трагедия, не трябва да допускаме никога повече. Ще се помъчим да разберем от архивите и от свидетелите, защо и как се е случило всичко това. Защото Филов го затваря в Зандани. Бива го. Кла го. Защото този народ мразеше германците, ненавиждаше фашизма и се бореше за свободата. Вие помните мрачното минало, когато всеки свободолюбив народен син биваше окован във вериги или разстрелван от Филовата жандармерия. През това тежко време славният ръководител на Българската работническа партия комунисти Георги Димитров промишляваше в Москва съдбата на родината. Той основа Отечествения фронт и организира съпротивата срещу фашизма в България. Вие помните онова сяйно утро на 9 септември 1944 година, когато цъфнаха поляните, запяха бистрите поточета, разцъфтяха се дърветата и септември стана мах. Това бе денят на жадуваната свобода, когато изтерзания народ възстана и подпомогнат от победоносната червена армия, за първи път от своето съществуване бе взел кормилото на съдбата си в своите собствени ръце. За втори път свободата бе дарявана от братския руски народ, но този път вече българинът знаеше как да я опази. Есента на 44-та година, късно есента,
Един ден разбрахме, че баща ми го няма. Бях на 14, около 14 годишно дете. Изчезна баща ни и го държаха някъде около 11 месеца. Разбрахме, че е бил задържан първо в института на слепите, който беше на 10 карачки от нашата стара къща, където имаше много задържани, където видях много ужаси и виждахме, че от южната страна, от мазето се изнасяха трупове и поставени в щайги от плод зеленчук, тези от зарзават голямите деца. На следващия ден пристигна некъде към обяд някакъв милиционер в къща и връчи една призовка да се яви в 5 часа след обяда в тогавашния 10-ти участък. Той се намираше до училище Трайчо Китанче. След което майка ми се облече, беше много хубава жена, много кротък човек. Стана и отиде и я чакахме ние трите деца. Дойде чак в 1:30 през нощта. Бяла като платно, изпомачкана, раздърпана. С едното влизане имахме кухненска печка, дръпна колелата, не вратичката на печката. Започна да се събри, че изгоря всичко. Изкъпа се и тогава ни прегърна и си легнахме. На следващия ден моята майка направи първи опит за самоубийство, след което последваха още 3, след което отравяния на 2 пъти и до днес е жива и аз я гледам душевно болна жена. Какво са правили с нея, така и не можахме да разбереме, защото отнесе тайната със себе си. Тя не беше в състояние да разкаже нищо. Това е масово погребение. 1990 година. Добринище. Оцелелите разкриват костите на своите близки, за да ги положат по християнски гроба. Първите месеци след 9 септември 1944 година, заедно с революционната еуфория се роди и животинската омраза към инакомислещите, жаждата за разправа без съд и присъда, беззаконието. Изчезнаха стотици хора с вина и без вина, отвличани нощем, убивани и заравени в общи гробове, почти навсякъде из България. 40 години близките им не смееха да ги потърсят, за да не споделят съдбата им. В началото на 45-та година настъпва кратко отрезвяване. Създава се законна форма за отмъщение – Народният съд. За късо време над 2700 смъртни присъди. Често фанатичната заслепеност превръща в жертви невинни хора. Тези, които не могат да бъдат вкарани в затвора, ще бъдат изпратени в лагери. Наричат ги за благоприличие трудово-възпитателни общежития. По-късно други хиляди ще бъдат изселени. Великите постижения на Съветския съюз за по-малко от 30 години съставляват ценен принос за цивилизацията на цялото човечество. Идеите на Октомврийската революция превърнаха руския народ от крепостнически в най-културният с нови идеи, нов вид, нова политическа култура. След победата народът се подготви за първите свободни избори. Но коя беше тази опозиция, която бойкотира изборите и чрез предателските си махдари потърси чужда намеса срещу народната власт? Българският народ разбра предателството на тази вдъхновявана от международната реакция геметовска опозиция и с масовото си гласуване за Отечествения фронт доказа своето презрение към нея. Обещание за хубав и щастлив живот от трибуната на Народното събрание на любимия министър на вътрешните работи Антон Югов. Реалността в страната е обаче съвсем друга. Започват дълги години на сталинска и след сталинска комунистическа диктатура. Да му осигурим условията за радостен, спокоен и щастлив живот.
помощник комисаря на външните работи на Съветския съюз господин Андрей Януаревич Вишински направи официално посещение на Демократична България. На гарата видния гост е посрещнат от господа министрите, генерал-полковник Бирюзов, Георги Димитров, Васил Коларов, дипломатическото тяло и други официални лица. Срещата между господин Вишински и Георги Димитров е особено сърдечна. Министър-председателят на България... Може би с идването на Вишински в България се оформя стройната система за насилие. Комунистическите лидери си позволяват всичко. Всичко, което е в техен интерес, в интерес на партията им и на по-големия съветски брат, в чието придатък се бяхме превърнали. Целият правителствен елит се прекланя от любезности пред злокобната фигура на главния прокурор, сега вече заместник комисар на външните работи. Случайно или не, създават се и лагери за деца, за да растат еднакви, да не мислят по съвест, щом не е в интерес на партията. Да предадат баща си, ако той не е верен на партията, да се страхуват цял живот, защото може да са сгрешили. Да растат с чувство за вина. Единственото свиждане, което имах с баща си, беше благодарение на моя Войчо, който е лежал у Пеникьой преди 9 септември, който ми помогна и ме заведе в Бобов дол, където баща ми беше в лагер. Войчо ми ме попита, виждаш ли баща си? Казах му, не. Къде е баща ми? Виждах едно море от хора, скелети, облечени в кожа, толкова мизерно облечени, толкова изтощени, толкова страшно гледащи. Обръщайки се на 10-15 метра, може би от мене имаше една клозетна яма. В тая клозетна яма видях човешка глава. Посредата две гради, глава, уста, само една стисната уста, бяла като маска. И е такива едри черви и бели пъплеха нагоре. По ушите му, по главата, навсекъде в носа му. Това са утрешните граждани на Народната република, които ще доизградят онова, на което ние сложихме основите. Децата, това са щастливите наши наследници, които няма да помнят ужасите на фашистската диктатура и ще израстват свободни, радостни граждани на свободно, радостно отечество. А ето го и монархът. Той е още малък, но малък беше някога и баща му, който като порасна показа кръвничките си зъби. Не, българският народ не можеше да се съгласи кървавата история да се повтори, затова се подготви за великата дата 8 септември. Когато завинаги ще бъде ликвидирано с остатъците на кървавото минало. След 9-46 година, като студент втора година, юридическия факултет право, бех подведен в един монтиран процес, през който бех оправдан. Оправдан и след оправданието с белезници на ръце бех изпратен в лагер. В затвора 2 август, срещу 2 август 46 година, бехме инквизирани по най-жесток начин. Разбиха ми черепа и от тогава аз вече съм почти сляп. След 9 септември претърпях много унижения, които се отразиха на моето семейство, на моите деца. Най-страшното за мене беше мъчението ми в Русинската държавна сигурност. Една вечер на една маса, малка, тесна, правоговата, ме завързаха с два каиша и един изверг си игра с члена ми, по едно време извади ножка, заплашваше да ме кастрира, дет се казва, след това си извади носната кърпичка, бяла, снежно, избързине си ножчето и каза, защо пък ще си цапам ножчето? Излезна навънка и след няколко минути дойде с една тънка малка пръчица, отвишна ли беше и череша, не знам, оголи ме и ме би жестоко, резултат на което 7 години аз не се чувствах мъж.
Другите мъчения мога да простя, но на този изверг никога, докато съм жив. Напрегнал всички сили за изпълнение на 2-годишния стопански план, българският народ не можеше да бъде спокоен в своя творчески труд сред саботажите, тероризма, палежите и диверсиите на опозиционните шайки. В публични събрания и митинги трудещите се искаха разсуряне на опозиционното котило и най-строго наказание за неговия вдъхновител и ръководител Никола Петков. С облегчение нашата страна посрещна вета за процеса срещу Никола Петков. Стотици резолюции всеки ден затрупваха редакционните маси на вестниците. Народът настояваше за безпощадна присъда над Никола Петков. Най-после е постигната целта. Опозицията е разгромена. Никола Петков е осъден на смърт и екзекутиран. Безброй скалъпени процеси и осъдени хора, само за това, че мислят по друг начин. Хиляди изпратени по лагери, безмилостно осъкътени и унищожени съдби. Близките им носят цял живот клеймото враг. Образът на врага се създава навсякъде, даже в собствените редици. Той трябва постоянно да всява страх. И това бе постигнато. 40 години по-късно. Реабилитация на Никола Петков и на неговата партия. Бях много малка, когато започнаха странстванията на нашето семейство из лагерите, където беше задържан баща ми. Естествено не помня, много неща не помня, но имам няколко ярко врязани спомени. Зима и с керван от каруци пътува през Добружанската равнина. Много студено, вероятно силен вятър е духал, защото милостивите колари ни бяха завили с чулове от каруците. И в тези каруци имаше главно жени, деца и старци. Ние пътувахме с мама, брат ми и дядо ми, бащата на татко. Беше разрешено свиждане в лагера Ножарево, където беше моя баща. Някак имам спомен как в тъмнината вече се стъмваше. Явно сме пътували повече от един ден. И в тъмнината изплува една джамия, пред която спряхме. Излезе един много възрастен човек, такъв с брада. Падна на колени и започна да се моли, след което стана с мъка и каза, че Аллах ще му прости, дето е пуснал в джамията жени да пренощуват. Пусна ни, налягахме по земята и следващото вече, което си спомням е, вече явно сме пристигнали в лагер, от него нямам никакъв спомен, но помня една барака, в която вътре на пейки, дълги покрай двете стени, са насядали хора. Влизаме и срещу мене се изправя един много слаб и много дрипав човек, брадясал, такъв измъчен, който извика Юли и се тръгна към мене да ме прегърне. Аз се спрях и така почнах да го бутам и му казах, че той не е мой баща. И настана такова някакво мъчително гробно мълчание и той започна тихо да ми казва и да ми припомня как изглеждала нашата стая, какво ми говорил, като съм била бебе и сме си играели. Но аз само го бутах и викам, не, ти не си моя татко. Моя татко е красив и с бял костюм и с шапка и ти не си моя татко и не му дадох до края на свиждането да ме докосне. Селото е било винаги важен проблем за България. Колективизацията се подготвяше отдалеч по съветски образец. Първо бяха унищожени всички последователи на Никола Петков, после започна доброволното влизане в ТКЗС. Всеки, който беше против кооперирането, беше обявяван за враг. И за да се покаже колко е щастлив селянин, на когото е отнета земята, се организираха акции за възторжено предаване реколтата на държавата. Средствата за масова информация създаваха митове. Може би и държавниците започнаха да си вярват, че хилядите дошли да донесат зърното на държавата, са го сторили доброволно, а не под строй. В
Дени Орман върши бъта и към своя край. Турското младостно с ентузиазъм проведе акцията по прибиране на храните. Не ще оставим нито един трудещ се без хляб. Това бе лозунгът, който спра за една сутрин движението на столицата. Един керван от 1500 коли, натоварени с повече от 1 милион килограма жито, се стече от всички входни пунктове на София към държавните складове на храноснабдяване. Площад 9 септември, очакван от хиляден народ, керванът спря. Тук стана първия по рода си в София митинг, израз на готовността на българския народ да отдаде всички поставените от народното правителство задачи. 48-ма година, кога ни кара да влизаме в катиесетата, и аз отказах, понеже бех главата на семейството. Баща ми почина, майка ми беше жива, тя почина 55-та година. И аз не давах добитъка, поне си милеехме за добитъка. Имахме едно конче, Радко се казваше. За кончето, па мрек, кончето си беше се с мен. И кмета дойде, взема кончето, заведох го от екисето, взема другия добитък, обаче аз през нощта отидех след два дена, отидох и си вземах през нощта кончето и си го бех върнал дома. И идва кмета и ме би. Би ме рита, ме и ме върза с едно въже, ме върза и взема пак кончетото. На колко години бяхте тогава? На 18 години бях. Това беше повод да ви изпратят в Белене? Да. Повод за тази работа ме пратия в Куциан най-напред бях. В мината Перник. От мината ни дигна за Ножарево, Кофалджа бях. На една кариера работех. И 49-та година пролета ни префърлия в Белене. Системата нямаше милост към никого. И сякаш като подигравка на съдбата, един от тези, които хулеха опозицията и искаха смъртната присъда на Никола Петков в Народното събрание, сега също бе обявен за враг, предател и шпионин. Трайчо Костов. Трябваше да се даде поредния урок на нацията. Всеки, който дръзне да изрази мнение различно от официалната линия на партията, ще бъде смазан и унищожен. Мнозина участници в монтирането на процеса изживяват лични трагедии, други го използват за своята бъдеща кариера. Безмилостно превръщане на хората в пионки. Думата Белене става нарицателно понятие. А всъщност лагерите са били на островите. И най-злоковният от тях е този на остров Персин. Днес тук са дошли много хора, които преди 35-40 години са били млади и здрави мъже и жени. След откриването на лагера през 49-та година, мнозина от тях са прекарали дълги години тук. Някои са оставили живота си, други го обрекли себе си и семействата си на мъчение, са запазили своите убеждения и не са се прекършили. Трети са падали духом. Повечето от тези хора сега са разтреперани старци, дошли със своите близки на поклонение. Едва ли някой може да каже с точност колко хора са минали през тези лагери. Били са хиляди. В основната си част политически, повечето без присъди. Но и много от осъдените са жертва на монтирани процеси, на бързата процедура, снареждани отгоре, защото това е било нужно на партията. Имало е и такива, които не са били светци, хора с прегрешения,
Но властта не е сметнала за нужно да ги съди. Тя им е раздавала правосъдието на партията, най-висшето правосъдие на системата. Младите не вярват, че всичко това се е случило. Оцелелите не вярват, че са оцелели. Благородството на това поколение е, че никой не иска произволно отмъщение. Съд и присъда за виновниците, да. Но това, което сториха с нас, не трябва никога да се повтаря. Това бяха думите на всеки, с когото разговаряхме. Вижте, тук продават лимонада. Хората се усмихват. На Персин, на острова. Просто не мога да повярвам. Те нямаха повече сили да съжаляват за разрушения си живот. Те се радваха, че на този остров, който сега е официален затвор, може да се дойде с развятото знаме на своята партия. Те гълтаха глътки свобода, плачеха и се радваха като деца. Деца, които системата беше усъкътила жестоко и безмилостно. Жертви на великия експеримент, жертви на великата утопия, жертви на великия цинизъм. На 25 години бях чел до тогава. Съвсем млада като вас, по-млада даже от вас. Имах две деца, които изгледах с помощта на една майка вдовица, селенка, която ми даваше храна да поддържам децата си и да изпращам колети тук на Белини. Идвала съм много пъти на Белини на свиждане. Мъжа ми, когато дойдеше, ме питаше защо идвам. Не мога да дойда тук, защото милиционера, надзирателя, който ме кара да идвам, той е на кон, а аз съм пеш и тичам пред него и аз съм била очевидка. И тогава виждам, че един е на кон, пък другия тича пред коня. И когато дойде мъжа ми и ми каза, повече не идвай, защото ми е много трудно да идвам на свиждане. А всички те вървяха зад вас? Погледа нас и зад нас. И ни гонят. Гонят ни и бие с стоягите, да. И понеже те са на коне, имаше локви, голем локви, при бягането падаха. Едни падат, другите върху тя скачат и който е по-силен успява да върху труповете, върху телата на другите да примем. Това беше някакъв ужас, аз такъв ужас не съм виждал. Просто нещо такова, просто очите избеляват, кръв тече по-пяна от устата. В една бригада работехме с Александър Гендович. Един честен българин демократ. Неговата вина беше това, че обичаше свободата и демокрацията. И една вечер, този човек, той беше тогава към 40 годишен, когато стана това нещастие с него, бяхме превършили работа на острова и той ми каза, Касабов, виж тия гарги как лошо грачат, каза това, не на хубаво. Аз само го погледнах така, нищо не му казах и на зрънта го видяхме мъртъв. Съвлечен, подолно бельо, един надзирател ми каза, иди впрегни една каруца и я докарай. Аз отидох, впрегнах една каруца, докараха и заедно с надзирателя и го закопахме на 50-60 см в пясъка. Неговата грешка, неговата вина е тази, че беше само демократ и се бореше за свобода. Друга грешка, този човек нямаше. Млад, хубав, висок, строен човек и много скърба за него. А вашия брат? Точно той е същия. За същия брат. За който говори. Той пред моите очи умря. Дадоха ни един окален пакет с дрехи и цървули гуми и казаха, починал. А от какво? Е, от какво? Починал. А ние не смееме много и да питаме, както и сега. Аз бях там като народен представител и само заради това, че съм последовател на Александър Стамбулийски, бях изпратен там. Без съд, без присъда и без да имаме някакво обвинение. Чисто и просто ние бяхме изпратени на острова за физическо унищожение. Хората без присъди бяха адвокати.
бяха агрономи. Бяха най-добрите стопани в селата. Това беше цвета на българската интелигенция. Имаше хора и неполитически, но хора влиятелни в села и градове, които ръководят общественото мнение и са за против насилието и са за един демократичен режим, за един хуманен режим. Цвета на българската нация беше тук. Както представлено е режим, най-добрите стопани са отишли в Сибир и те взимаха пулката от Съветския съюз. Техният девиз беше: онова, което не е с нас, е против нас. Арестуваха ме като студент, излизаш от изпит от Икономическия институт. Баща ми е аптекър, работеше в Грудово, оттам по етапен път в София. От София тук виждаме се на следващия ден в Белене. И ми съобщиха началниците: не дей да пишеш вкъщи писма, понеже и майка ти е в женския лагер. Какво да ви кажа? За тия садисти, облечени в униформите и в доспехите на МВР, това е неимоверно, не може въобще да се говори. Много хора не издържаха. Пръв се обеси на първи обект, Борето, едно боксерче от Варна, аз го свалих от туалетната. Други почнаха да последват неговия пример. И сега с възмущение и с гняв се сещам как може да говорят най-отговорни служители на МВР, че не са знаели, че има акции 56-та, 57-та, 58-та година. Кого искат да заблудат, когато и децата на 14-15 години в София знаеха за хайките по улиците, в сладкарниците, в заведенията? Кого искат да заблудат? Лагерът Белене е закрит за известно време, но през 56-та година, след априлския пленум, очертал светлото ни бъдеще, започва нова вълна от репресии. Аз бях много прилежна, много работех, страхотно много, но въпреки всичко пак не можех да си изкарам норвата, но понеже не им отговарях и си мълчех, казвах си: каквото ще да стане, трябва да оживее за сина си, защото го обичам, и за мъжа си. Рано или късно роб се завръща, но от гроб се не връща. И имаше една туркиня, която беше бясна, тя им отговаряше, те я биеха и те я ритаха, жестоко я ритаха нея. Тя пред нищо не се спираше и на 2-3 пъти тя се беси и жените я сваляха от върбите. И накрая ми казаха: извинявай, вика, и ние правиме грешки. А си спомням един от държавна сигурност ми казва: Джерманова, подпиши, казва, и за да си отидеш, иначе тук ще умреш, защото ние ще станем и анархисти, но власт няма да издадем. Нещо, което се повтаря сега. И най-страшното беше това, че аз след като бех изкарал 5 години, те искаха да се пишат благородни, като ми предлагаха свободата срещу подписане една декларация да служа на държавна сигурност. И понеже това беше под прокурор Цаков идва при един разпит, много любезен, мил, и след като отказах категорично, че по-добре приемете, че съм се помолил да остана тук, това няма да приема, той ме изгони като куче на рога и ми дадоха още 5 години срок. Тоест, след като бе изкарал 5 години, трябваше още 5 години да престоя там. Смъртта на Сталин ни спаси, като ни освободиха и закриха лагер 53. И не сте имали никаква присъда през това време? Абсолютно никаква присъда, без никаква. Самия моя колега следовател ми каза, че нямаш никаква вина, но ние тебе не можеш да пуснеме. А убитите на и от вътрешността, от лагерите, дето ги докарваха, и от нашите, като имаше убити, разбрахме веднъж, като ходихме с понтона на едно съседно малко островче от към Свищов, че ги заравят на носа на островчета. Той е много малко островче и водата го отмива, просто го пренася. И по този начин не оставят никакви следи. Като отидохме веднъж с понтона да закараме хора да секат дърва, на носа на острова отидохме и видяхме, двама души бяхме, видяхме половин труп и краката в водата как ги клатеше просто. И след една седмица отидохме отново да закарахме хора, но вече трупа го нямаше, защото острова се е преместил. А убитите ни и починалите не ги ли даваха на близките? Не. Въобще не даваха на никой. И това го измислиха, после се разбра, че го измислиха по тия островчета, защото между нас се говореше, че паметници един ден на Персин ще се правят. И за да няма следи, на другите островчета ги погребаха. Имаше един остров Магареца. И там. Наричам се Лиляна Спасова Перинчиева.
Аптекарка съм в професия. На 30 години попаднах в лагерите 5 години и 8 месеца. Бях в Белене и в Босна. Кое ви накара да оцелеете се пак? Накарана да оцелеем все пак, че ни успяхме да се запазим като хора. Въпреки, че непрекъснато ни внушаваха, непрекъснато, по всеки час, но всеки дневно, че не сме полезни хора, че сме гадови, че сме вредни за обществото. Непрекъснато унижаваха идеите ни. Ние там бяхме анархистки, троцкистки, земледелки, имаше безпартийни. В цялата тази обстановка на непоносимо и тежки битови условия, на безсмислен и тежък труд, това, което спасяваше хората, за да беше... Във всеки човек е вложено нещо, стремеж към достоинство, към човещина, към доброта. Ще ви разкажа един случай за... работихме на дигата. Работа много тежка. Над нас прилипна ниско една граблива птица. Държеше беше сграбчила някакво животно. Извиках ми и от нашите векове хищната птица изпусна едно петле, което падна при нас. И ние взимахме го, въпреки че всички бяха гладни и биха могли да се нахвърлят да го издат. Ние го захранихме това петле. То беше за нас символ за това, че мой човек да се изкупни от ногтите на смъртта. Лагерите бяха място не само за унищожаване и за физическо осъкатяване, защото всички до изнина излезохме с осъкатени от тях, но там беше място за душевно огъване на хората, за изгубване на достоинството. Цялата обстановка, мизерните условия, тежката, безсмислената работа много често, сизифовския труд, непрекъснатото втълпяване, пълната дезинформация, откъсване от къщи. Аз с месеци, моя баща беше умрял, мен ми даваха писмо с месеци. Това, тая мъка по близките, непрекъснато напомнене, че съдбата на близките зависи от нас, имаше задача да направи от всичките тези хора, които бяха в лагерите, една аморфна маса, от която трябваше да излезе капитулант, провокатор, доносчик. Каквото поискаха от него, от тези хора биха могли да направят. Много хора не можеха да издържат. Един от героите на Адам Мицкевич е казано: само, може би само Бог помни това, което се е преживяло. След като излезохме, ние всички бяхме занемяли. Никой не смееше нищо да каже, защото от това зависи съдбата и на нашите близки. И на всички около нас, дори най-близките ни, децата не смееха да кажат, че родителите им са били в лагери, и то невинно изпратени, без съд и присъда, с години лежали там. В Ножарево видях как един министър Табуна, му казаха на прекор, уби двама души. Първият, който уби, беше Никола Мотев. След това същия министър уби Борис Цветанов, баща му беше министър, живеше в Малишевци. Оттам като ме пратиха в Белене на 2-5-49 година, същия министър го видех, който ги уби, го видех и него на острова. Една вечер към 8.15, отивайки на лавката да пазарувам, същия министър ме накара да си дигна ръцете и да застана до едно дърво, което беше пред лавката. Дигнах си ръцете и той почна да стреля в мен. Без да съм се карал нещо или такова, почна да стреля в мен. Но по едно време чувам, като викат, легай долу. Той стреляше с автомата. Аз съм паднал и това същия дойде и ми стреля в главата. Два куршума от който. Какво е станало после, не знам, дигнал. А беше това други куршуми по тялото имахте ли? Къде? Имам в ръцете. Левата ръка ми падна надолу. Като почувствах по време, че левата ми ръка се откъсна и падна надолу. Колко куршума? В левата ръка два куршума има, но е засегнат коса в лаката и е счупен. А в десната имам повече куршуми. Имах в пръстите тук, те са ми сакати. И нагоре имам куршуми. Паднах и той ми стреля два кошума в главата. Всички ти викат леги, паднах долу. Дойдеха, какво е станало, закарали сме в Свищов. В Свищов, за 9-ти, това беше на 31 август в 8:15 минути вечерта. Познахаме на 14 февруари 50-та година. Така, и след това ме прибраха 56-та. 56-та ме взимаха, пак ме пуснаха. 58-та година с хулиганската акция ме викнаха и рисуваха и закараха в кварталното там от вас. Въпреки, че бяхте 80% инвалид. Да, въпреки, че бях. И ви изпратиха отново в Белене. Да, до 59-та година стоях в Белене. След това, като затвориха, не пратиха 68 човека, не пратиха в Ловеч. Абе, ужас беше у Белене, а па неописуемо е у Ловеч.
Ловеч. Зловещата ловешка кариера. Камъните мълчат. Дълги години мълчаха и хората. Сковани от страх. Топлият повей на априлската линия не ги освободи от този страх. През 1958 година средствата за масова информация раздухват изкуствено създадената психоза за тревожно нарастване на хулиганството у нас. Изглежда е било необходимо оправдание за откриването на Ловеч. Политбюро на свое заседание разглежда този въпрос. Участват много хора, някои от тях са още живи, но те не пожелаха да разговарят с нас, те и сега са недосегаеми. В Политбюро стенограмите около откриването на лагера остават в тайна. Висшият партиен съвет, който предложи да спонсорира част от нашите филми, не предостави такива документи и даже не ни отговори. В един доклад на тогавашния министър на вътрешните работи Георги Цанков виждаме, че Министерството иска разрешение от Политбюро след щателен подбор да се изпращат на принудителна работа по каменни кариери и на други обекти най-непоправимите. През 1959 е закрит лагерът Белене и почти веднага е открит ловешкият Слънчев бряг. Отдел въдворяване и изселване все още съществува. Явно лагерната дейност е била любимо занятие. Машината заработва. По сведения, доноси от най-различни инстанции и лица, от другарски съдилища и ръководители на предприятия и обществени организации, се съставят списъци, които районните и окръжни служби на МВР препращат в центъра за одобрение. Ето и формуляра. Една страница с обосновка за въдворяването и дългите списъци с надпис «Строго секретно» тръгват по предназначение. Списъци за въдворяване, списъци за превъдворяване, списъци за освобождаване. Често в тези списъци виждаме заграден номера на въдворение, едно «Не отгоре» и подписа на Мирчо Спасов. Съдбата на хиляди хора се решава в канцелариите на Министерството на вътрешните работи и почти навсякъде с подписа на Мирчо Спасов. Той е последната инстанция. Висшият ешелон остава в сянка. В лагера са изпращани политически и криминални. Хора изразили недоволство от режима и третирани като хулигани, разказвачи на вицове, неудобни на някои. А и наивници изпращали близките си, за да се поправят. По стара съветска практика криминалните са толерирани. Те се определят за бригадири и биячи. Ако не са достатъчно жестоки, са изпращани на кариера. Докато в Белене предимно са разстрелвали, тук в Ловеч са прибивали с подръчни средства. В Ловеч най-страшните неща бяха това, че не мога да си зададат нормите. За мен беше значи който е, че не оставаха на портал и не бих. Мен няколко пъти са ме къпали, от който ме беше най-много страх. Който не мога да извади нормата, остава на леда бос. Или вечерта, като се прибира на портала, го остават. Имаше една тръба около 10-15 метри и през 40-50 сантима имаше кранове с вода, големи кранове. И на тях сложени маркучи. И щом като не може да извадиш нормата вечерта, не те пускат в помещението да отидеш да почиваш, нали, за да станеш от нета учеството пак да работиш. Те остават, разбира се, и те къпат с тия маркучи, къпат гол. Със студена вода? Със студена вода. Зимата, то страшно вяли са там горе, където е това, страшно вяли са студ. Ако не си разтриват областта на камена сърцето или въобще телото, племони и направо вина.
Убийствата, ще ви кажа, че ставаха, всеки минава и налага. Кой точно те убил, не може да разбереш. А за Любен Боянов? За Любен Боянов ще ви кажа, че той беше така попрескочил трапа, както се нарича. Бяха минали 15-20 дни, откакто беше въдворен. Но един хубав ден на вечерна проверка, Газгов, заедно с Горанов, Димитър Цветков, Бай Андрей, Славе, го заобиколиха и започна Газдов да му навежда прегрешенията като земеделец за Никола Петков. Започна да го налага с тоягата, като другите му акомпанираха. В един миг той започна да го бие с тояга по главата. Това е ужасно нещо да слушаш как резонира човешкият череп при налагане с тояга. За първи път, въпреки че бех свикнал с убийствата, за първи път се погледнах тогава и дех цялата ми кожа настръхнала. А познавате ли... Любен Боянов падна на земята, викайки: вие сте убийци. И разбира се, съдбата му вече беше предрешена. Газдов му каза да си вземе на другия ден чувала и го върнаха убитата. Той е началникът на бригадирите Андрей от Старозагорско, той е бил партизанин. Му заби един кол в устата на него. Но ние голям бой го биха, той му излезе от устата, изпражненията, кръв, всичко и човека почина там. Заранта, по нареждане на Газдов, те, които трябва да са предвидени да бъдат убити, им се даваше чувал. Чувал трябва да бъде сложен на рамото и отива на карета с него. Вечерта вече, убит цял ден бой, вечерта го прибират с чувала вързан. Имаше две тарли на тарлите и на обекта. Най-напред лагеристите, които ги убиваха, ги слагаха зад помещението. След това ги слагаха зад клозета, и по ново време нареди Газдов да се слагат вътре клозета. Нарежда ги като тухли в чувала вържени. От там, от тях течеше кръв, едно жълто неприятно нещо, виж. Имаше хора, а той е Любен на адвоката. Той пък се учи човека, че стоя много, не много време, той 10-15 дена стоял клозета. Се беше мирисал всичко така, тъгда напред пратката. На колата никой път не е пътувал с по-малко 20 човека. А вечерта, когато минава в 5 часа влака, надигаха от кариерата, на бегом бой, да мога да бягаш бързо. Отивахме на площадката пред помещението. Един циген свирише с едно клане, един тъпан имаше май. И накараха да играем. Хоро. И от влака, като ни дигат ръцете хората, и ние да дигаме ръцете. Като минеше влака на последния вагон, щом се скри, веднага музиката спира, бой, пак на работа на кариерата. Доведоха от град Русе баща и син. Прибиха момчето пред бащата. То само викаше: татко, спаси ма, татенце, умирам. Припадна момчето. До вечерта видяхме на тарга как го носи, като беше умрял. Една млада жена не се подчиняваше, не искаше да работи. Упорито се държеше и казваше: аз не съм за камена кариера, нищо не съм направила. Убийци. Убийте ме по-добре. Няма да работя. Биха я до припадък. Най-после чухме гласа на един милиционер: абе, запалете и косата. Запалиха косата. Нашите нерви не можеха да издържат и си обърнахме главите. Утрепа Арико имаше едно еврейче. Той имаше златни зъби тук. Това еврейче, ние имаме една бригада с него. И Арико още сутринта, като каза, вземе таргата и чувала, разбрахме, че Арико ще го... Днеска, че го трепат. И още горе на това кара го вагонетката да бута самичък и това Горанов, като го удари главата с тоягата, беше му разцепил това. Щупил му беше черепа и тук мозъка му... Като го удари му, щупи черепа и мозъка му фръкне на човек. И го бе изкарали, така го изфърля отвънка, та до вечерта го чувала го на бута. И сутринта, кога да го
Те поне събират по 20 човека това. Колата не може да тръгне с един-двама човека, трябва 20 човека да бъде най-малко, за да тръгне колата. И тия чували одеа до Белен и се връщат същите чували обратно. Па за други. Белен се умерисали, да, отзад къде ги фърлят там зад това, къде ги остава за туалетната. Меришеше на мърша. На мърша меришеше. И сутринта, да и товарим и го вика, на мене ми вика Трънски, не ми вика Маринен, Трънски елото. И едно от захарната сене. Я да ги товариме това, у камиона, у молотовката. И Арико беше му развързан чувала и главата така. А той седи тук, беше посиняла. Бе не приличаше на човек. Зъбите ни един зъб немаше. През нощта му бе изкъртен зъбит. Немаше един златен зъб. Най-страшното, което преживях, най-страшното това е, когато веднъж ме накараха да нося чувалите с убитите. Те трима човека, четири, които са най-близо. Чувалите бяха на разстояние около 70 метра от портала. Колата вътре не влазваше в лагера, самия портал. И които са повлияла, ти, почваме да ги носим. Като го взимах чувала, той скъсан чувала, дупка има. Половинта му глава, така вижда се на човека, ама то мозък тече от него. И усите и мухите на чувала, защото целия каргасъл, и ги пренесваме така, ми се отврати това, че... Не мога да ти кажа как съм го преживял. Сега предпочитам да умра, отколкото само един чувал такъв да принесе. Лошо, много. Делчо Чакъров изпраща нареждането на Мирчо Спасов до подчинените му. Строго секретно. Другари, моля, бързо веднага да се сложи край на тия демонстрации и вреден шум с трупове на починали в ТВО Ловеч при пренасенето и изравянето им. Съгласен съм с всички предложения на другаря Тонов, които трябва точно да се изпълняват. Освен това да се видоизмени и често да се сменява постоянната и позната камионетка. Също може да се вземе за целта камион или гаска и от окръжно управление Ловеч, за да се разнообразява транспортирането. Заедно с другаря Александров, окръжен началник на МВР и другаря Гогов, обсъдете подробно какво още е необходимо, за да се запазва в известна тайна всеки случай, поне при пренасенето и заравянето, макар че няма нищо незаконно. Полковник Монев и полковник Томов от затвора Белене подробно и най-цинично предлагат да се запази тайната около убитите. Да се сменят колите, да се подменят номерата им, товаренето да става нощем към 3 часа, да се слагат в чували, да не се хаби много бензин за чести курсове, да се копаят предварително гробове, да се подберат няколко затворници, бивши членове на партията, и те да се занимават с погребението на умрелите. Да им се даде по-лека работа и места за спане извън общежитията, за да бъдат повикани в ранните часове. Завидно старание и инициативност. Тези приятелски приличат на заговор от банда най-долнопробни разбойници. Държавата печели от тези лагери, убеждава Мирчо Спасов в своя доклад на доминистъра. А в друга своя доклад на цинично продължава. Близките на всички убити са уведомявани, но няма нито един случай те да са правили оплаквания и питания за причината на смъртта. Там работата беше всичко на бегом. Като се отвориш очите, докато вечер се прибереме, всичко на бегом става. Така бяхме изтощени, когато ме пуснаха и съвърне 43 кг. Аз я мащеха майка, втора майка. Аз първата, когато я умряла майка ми, съм бил малък, станал съм сирак. Като се върнах и лягам на корем на леглото, с една ножичка, спотника, ми разрязва и отваря потника гной, кръв и черви, не бели черви, късички, като месото, когато се развали месото, как има такива черви. И сега още имам рани на гърба, още си белни дупчици. Ем колко години, 30 години минаха.
Моето поколение, 50-годишните, си спомняме хайките за Белене и Ловеч. Ние знаехме за тях. Мнозина твърдят, че не са чували нищо за лагери и че не са знаели колко жестоко е било там. Не ви вярваме, мили хора. Особено на вас, които бяхте в веригата на властта, по квартали, предприятия, обществени организации, районни и окръжни комитети на БКП, поделения на МВР, служители от висшия ешелон. Нали през вашите канцеларии минаваха справките и характеристиките? Може би не всички сте знаели колко жестоко е там, но е достатъчно, че сте приемали съществуването на такива лагери. Одобрявали сте произвола с действието и бездействието си. Голяма е вината ви. Всички имаме вина за това, че не сме искали да узнаем какво е ставало там, че сме мълчали. За това, че не сме се бунтували. Но ние живеехме в друг лагер, в лагера на България. Един голям лагер, затворен с телени мрежи, където нямахме право на нищо друго, освен да бъдем верни на партията или да се правим на такива. Виновни сме всички и всеки от нас трябва да понесе своята вина пред собствената си съвест, пред очите на децата си, пред очите на тези, които срещнахме на поклонението в Персин и пред очите на техните близки, с които сме живели, може би, врата до врата, пред паметта на осъкатените и на убитите. Но своята вина трябва да понесат преди всичко онези, които създадоха лагерите и тези, които бяха инквизитори. Законно със съд да понесат своята вина. За тази вина не може да има давност. Не могат да имат давност осъкатяването и масовите убийства на хора в името на един безумен експеримент. Но трябва да бъдем справедливи. Само така можем в бъдеще да се наричаме народ, а не непрекъснато да търсим в своята история следите на безследно изчезналите и да издигаме паметници на невинно загиналите. На това трябва да бъде сложен край и най-много го искат оцелелите, защото те са преминали през преизподните и оттам са излезли по-благородните.